Хора, в днешното видео ще игра Bravos, бомбната игра. Аз викам. Да. Така. Как мога да ми защото си взех револверчето. Сега после застана ще го изкемпим. Като кемпарче. Да видим каква му е тактиката. Царите хора са малко, че... Морков трябва сега да я. Малко, какво прави това, бе? Добре. Добре. Добре, добре. Аре, умери, бе, брат. Добре, бе, брат, аз се разбира. Какво ме джуна? Чупай му главата! Аре, бе! Разолягай, бе! Лат, ли ти си репорта, бе? На всичкото отгоре ми казва лат. Не го е срам. Хедшот! Хедшот! Мамка му. Това ми беше края да си... Брато, какво става, бе? Какво става с тия снайпери, бе? Това някакви наркотици, бе, бате. Бати, да искаш така не мога да ме оцелиш. Аз мърдам като животно. Ако нямаш... Хедшот фана. Определено репортвам. Не интересува, бе. Така, репорт. Така, отивам на репорт. Това го репортвам с живота си, ще го репортна. Какво му беше името? Репортвам с него. Мусорно, така. Да видим Бандера раздели тук. Колко ще му стане лошо. Леле. Това е един мой приятел от училище. Колко ще му стане. Леле, сега какво ще получи? Случи получи сега, само като забележи какво имам. Това е 44. Това ще го гърма с РПГ. Той е с револвер. О! Бой! Брум! Индивид конект. Най-добрия. Ето го, шибиди. Той няма интернет, хора, така че, нали, ясна е работата. Аз му казах да си купи по-добър интернет, ама и хора трябва да ми кажете какво прави това оръжие. Какво прави? Нещо блъска ли го? Какво прави? Не мога с това нещо отблъсква да те надолу ли? Ма не, нищо не става. Чално нещо да се става. Това го разбирам, това просто бие демидж. Той е като... Да, като е хакерство, имаш 40-100 патрона. Умирай, бе! А ти умри. Хора, ти са безсмъртни, ако не знаете. Да, ако не знаете, аз ще ви кажа. Защото знам, че са безсмъртни поради причини, което не разбирам.
Те, че тук съм си обелил един моков сандаламп. Мамко му, чупиш си зъбите. Чакай, ще си умрем. Така. Брат ми, купи си интернет, искаш ли? Половината хора в България нямат интернет. Втората половината... Момчето е от джойстик. Момчето е от джойстик и ще си ме съсипе, нали? Може ли да го бия? Той май използва хакове. Аз си вече мъртъв. Благодаря. Уип. Бак да пеше в му даде го. Брат ми! Брат, той използва някакви читове, сигурен съм. За мен всеки използва тук читове, брат. Аре, аз съм със същото. Тук съм му набил много повече демидж. Аре, залягай му. Момчето ми залягай. Като взех същото, го смачках. Шисе? Да, значи той има помпа. Макс Грин да си го завеш, то Грин да не казвам къде е. Добре, аз ще взема спамерското оръжие. После седна ето тука, му направи това. Да, сега какво е взел па? Помпа, снайпер, телефка. Хора, писам тия корабета, всички тук в табълга. Не може да се качи. Хитвам го 1, 2, 3, 4, 5 пъти, за да умре. Пати безсмъртния, бе, брат. Как матчпоинт, бе? Тия тъпи ли са или нещо са много? Добре. 4, 5. Най-накрая умирай. Брат ми, благодаря, че реши да умреш 2 пъти. Смисъл не беше нужно. Така, хора, почвам и аз. Мога да го... Така, минус 50. 30... Това е някакви хора. Въобще, колко ли съм слаб? Аз пак пускам 2 в 2. Наистина, хора, какво става? Аз ли съм нещо слаб или той им нещо става? Преди времето съм ги мачкал 100%. Аз така там да видим какво правим. 45 дни. Умна работа. 45 трябва да даваш 100 пъти, брат, за да умре. Аз мисля да си купа някакъв снайпер, защото снайперите са ОП, както забелязахме. Оня ме целеше, да не казвам откъде в главата и умирах.
Какъв е това, бе? Аре, добре, аре, моето момче, брат, идвам да гласувам за... Да, това е умна работа, бе, брат. Какво не знам как става. Значи тук се изстрелвам... Там, ето така. Но 40? Много обичам, когато почвах читърската работа. Това е златно нещо. Мен нищо не направих и ме убиха. Аз какво да направя, брат? Виж го, аре прави бъди полезен, бе. Абе, брат, ти мога проси си, бе. Абе, мой човек, ти умен ли си, брат? Извади нещо да го гръмнеш. Нещо да го гръмнеш, бе. Ако така ги убия, брат, нямам думи вече. Да. Това го кемпеше, просто да го ударя. Ясна работа, моя бот. Аз колко ботове съм. Ако не играете Rival с приятели, буквално нямате шанс да спечелите. Да, виж го, спамерче. Грозно, малко. Аре, умри. Благодаря. Това го забелязах 30 години по-късно. То сигурно... Нашия брат не играе, само да кажа. Нашия направо брат го щупи, бе, брат. Остана, бе. Аз това не видях как умре. Така, благодаря. Така. Не мога. Мой да долу при тебе, искам да те помогна. Не ми лаги, хора, ще щупим нещо. Обаче си купа нов интернет, заклевам се. Да бе, добре бе, човек, какво? Как ме спамиш толкова бързо? Спамери шибаняци малки копеленце. Гръмни в тебе, за да излетиш. Добре, това мога го замразим, моя. Добре. Само го хвани. Така 50. На много малко, ако го убием. Давай. Моя брат си бърка в задника, честно го казвам. Извинение за изразите, ама мога това прави. Така, спамери срещу спамери. Няма да долу от тази страна. Път спамерчето не е решил. Моя слаб на куча. Да, той всичко ме цели. Значи с всичко ще ме целиш, майка ти стара. Пате ще трябва да цензуримам цялото видео. Аз какво да правим, бе, бат? Той ще щупа нервите, бе, бат. Виж го, само спамим копаленцето нещастно. Щастник на копаленце, малка пута. Извинение за изразите. Как се учих от едно видео в TikTok да вдухат бедните? Това буквално току-що направиха това за нас. Това е много ОП, бе, брат, аз да се го бях взел.
Ама брат има без 10 патрона, бе, брат. 2-4 патрона има това, бе, брат. Това ако му блеш отблизо, му гръмнеш 2 пъти в главата. Направо ще умре, човек. Сигурно няма да има интернет, защото никога няма интернет. Тия двамата, да ги видях Рейнбоу нещата, няма да стане. Да еба хора, май това ще бъде това